Здравейте, аз съм Николай Чакалов и съм по-известен като Чакала. На 26 години съм и съм от едно малко градче, Славяново, Плевенско. Без да се изпреварваме, по двама. Работя като учител по физическо възпитание и спорт. Преподавам на 4, 7 и 8 клас в столичното 32-ро училище Свети Климент Охридски. Показвам пак. 3. 4. Искам да си науча децата на такава добра двигателна култура, че един ден като влязат в Игри на волята, да няма коментари от сорта на «Абе, то не се е събличал по физическо». Марти, не се лигави. Не си отпускай китките, да ги стегни така. Така. За мен участието в Игри на волята е сбъдване на най-голямата ми мечта. 3 години поред кандидатствам и всеки път ме режат. Просто това ми е мечта, откакто изгледах първи сезон на игрите. Направо съм полудял, реално съм се влюбил в тая игра постоянно. С нощи даже не съм спал от вълнение. От известно време, откакто ми се обадихте, че идвам на кастинг, не спя, постоянно го мисля. То някакво, ако трябва да ви го сравня с нещо, може да е малко глупаво, но чувството е все едно си влюбен и те боли. Сега за нищо на света няма да пропилея шанса си. Продължавам да се усъвършенствам. Специално си купих пъзели, за да си тренирам ума. Наблягам и на фитнеса, поне 6 пъти седмично. Надявам се да ми лечи. Чрез спринтовете тренирам 3 качества. Сила, бързина и издържливост. Моите най-силни качества са градени с много труд, спорт и постоянство. Тренирал съм бокс, фриран, паркур, алпийски ски, а също така съм минал и през много други спортове, като гимнастика, тенис на маса, кънки на лед, футбол, баскетбол, волейбол, хандбал, акробатика, сноуборд. Скачал съм с парашут от 4000 метра, с бънджи, от много високи скали с салта, без да ми трепне окото. Сигурен съм, че аз съм най-мотивираният участник, влизал някога в Игри на волята. След 3 неуспешни опита, сега ще покажа на учениците, на които преподавам, че човек никога не трябва да се отказва и винаги трябва да се бори за целите и за мечтите си. Чакала, финалист!